Така, ние с другия Мишо ги ползваме още. Като рекохте за презервативи, отишли в един така спорен като мен. Що ти правиш? Защото тогава беше другарко, може ли да ми дадете един презерватив? Ленче, дайте на господина на другаря едно презервативче. И накрая една роза. Вика, защо ние сме състезателки с втора аптека. Това е интересно му станало от тази. Отива във втора аптека, там дето беше и я закриха вече под гимназия. Айде, без подробно, давай. Другарко, едно презервативче. Ето ти презервативче, едно букетче за другаря. Господаря, ще го казвам. Другаря! И вече ние сме състезания и с трета и с първа аптека. Отиват на трета аптека. Другарко може ли на име, презиме, фамилия? Къде живеете? Кога ще го ползвате? Между 10 часа и 10 и половина. В 10 без 5 ще дойде група да ви го постави. Моля за малко внимание. Сега микрофона е ваш. Не го давах в 1 часа, защото няма да имахте смелост. Но сега, след като си капнали, пинали, ето тук да стане, който желае да изпее нещо или да каже нещо хубаво на дамите.